Скъпи слушатели, вие сте с редовното седмично издание на предаването за театър без маски в ефира на радио Алма Матер, в който точно в този момент съм истински щастлив да приветствам с добре дошла при нас една от най-талантливите и вдъхновяващи актриси в българския театър, Весела Бабинова, един от най-смислените, светли и безкрайно ценни хора, които имам щастието да познавам. Весела беше автор на своя рубрика в едно друго мое предаване преди няколко години и там, както и от сцената, а и в живота, винаги ме е впечатлявала с своето излъчване, с начина, по който присъства в театралния ни живот и с тази своя интелигентност, която, както аз обичам да наричам, сърдечна интелигентност. Т.е. тя е един от хората, които са осъзнали, че само знанията, които минават през сърцето, могат да достигнат до някаква истина. Освен това, тя, бидейки все още млад, изпълнен с жизненост и енергия човек, през тези години, откакто е на професионална сцена, се превърна в много силна мотивация за още по-младите от нея, решили да се посветят на актьорството. Мога да го кажа, тъй като не малко от тези хора са ми споделяли лично колко вдъхновяващ пример е тя за тях. А конкретният повод за нейното гостуване е премиерата на първото ново заглавие през този сезон в репертуара на Малък градски театър зад канала, където тя е на щат вече от доста години. Спектакълът Велика по пиесата на австралийския драматург и киносценарист Тони Макнамара с режисьор Стайко Мурджев, в който тя се превъплъщава в образа на руската императрица Екатерина II Велика, най-дълго управлявалата жена, монарх в руската история, един от най-интелигентните и просветени владетели на Русия, чието управление се приема за златен век, най-вече в областта на културата. Една изключително сложна и проникновена роля на Весела, включваща много богата амалгама от емоционални състояния, роля, която разкрива голяма част от нейния актьорски потенциал. Така че сега казвам здравей, Веси, добре дошла, благодаря ти искрено, че прие поканата ни. Здравей, Данчо, и аз много ти благодаря за поканата и още повече за тези мили, прекрасни думи, които току-що сподели с твоите слушатели за мен. Отдавна, като че ли не ти се беше случвало да получиш роля от подобен мащаб, тъй като на практика ти играеш заглавието, така да се каже. Ти си жената, останала известна като велика в историческата памет. В случая това е твоя втора среща с Стайко Мурджев на сцената на Малък градски театър зад канала, но всъщност ти си имал щастието да работиш с него още в студентските си години в една много интересна пиеса Мадам Дюсад или Маркиза Дюсад на Юкио Мишима, където също играеше реално съществува историческа личност. И сега Стайко, който реално един от първите режисьори в твоята биография, ти поверява образа на тази велика жена. Какво означаваше за теб срещата с една толкова дълбока и многопластова роля на този етап от пътя ти като актриса? Успя ли да осмислиш реално на този момент как приемаш тази роля? Гледаш на нея като на някакъв краягълен камък в кариерата ти или просто като продължение на един много силен период, в който се намираш, след като съвсем наскоро изиграй първия си моноспектакъл, който ти донесе поредната награда в твоята колекция? Аз много се развълнувах и бях много щастлива, когато Стайко ми се обади да ме покани за тази роля, като първоначално той ми каза: аз ще правя Велика в зад канала, ти ще участваш, нали? И ние бяхме във Варна на плажа, засякохме се може би на Варненско лято и така бяхме много хора и той просто изведнъж го каза това нещо и аз казах: да, ще участвам. И до там беше нашия разговор. Ще участваш ли? Да, ще участвам. И минах няколко месеца, защото след това следваше лятото и аз в един момент, когато вече и Бина Харалампиева, директора на Малък градски театър зад канала, ми се обади и ми каза: разбрах, че ти знаеш, става въпрос за този период
И аз продължавам обаче да не задавам въпроса всъщност за коя роля ме кани Стайко, защото аз така и на плажа не го попитах. И пак казвам, да, страхотно. Бина започва да ми разказва горе-долу за какво става въпрос в пиесата, тъй като аз сериала, който също е правен по тази пиеса, не съм го гледала и тя почва нещо да ми говори и аз казвам, да, звучи страхотно, супер, много се радвам. И в един момент си казвам, чакай да се обадя на Стайко, все пак да го попитам той за какво ме кани, нали, защото най-вероятно има и други женски роли, може да не ме кани за тази роля. И аз му се обаждам и му казвам, Стайко, всъщност ти за коя роля ме каниш? И той ми казва, ти нормална ли си, в неговия типичен шеговит стил. Казва естествено, че е за Екатерина. И така посмяхме се общо взето, но бях много радостна, защото това, казвала съм го и на него неведнъж, наистина е гласуване на огромно доверие. И аз се радвам, че той, като че ли, Стайко, чувства, че аз съм го оправдала. Надявам се да продължавам да го оправдавам. Така е, ролята носи огромна отговорност, най-малкото, защото наистина е реално съществувала личност, но пък щастието е, че никой от нас в момента не е общувал с тази жена, не е присъствал там, където е присъствала и тя, в имперския двор или където и да е, съответно не може да каже, ама тя не говореше така и не се държеше точно така. Оставено е всичко на нашето въображение и прочит. Не гледам на края гален камък на тази роля, напротив, много съм благодарна. И с теб също неведнъж сме си говорили, че аз много се радвам именно на такива роли, които когато ги прочета в пиесата и си дам сметка, може би, колко е сложна тази материя, да си кажа, леле, това е ужасно сложно, аз изобщо не знам дали ще се справя. Точно така обичам да се чувствам след като прочета някоя пиеса и си казвам, че може би това е добър знак. Когато прочетох Велика, си казах същото. Да, ти си споделяла нещо, което на някой може би прозвучало парадоксално, че страхът и съмнението при теб играят ролята на много сериозна движеща сила и когато усетиш, че дадена роля отключва в теб някакво чувство на страх, това чисто интуитивно се превръща в знак да я приемеш и да се впусне в това предизвикателство. В този смисъл, имаш ли нещо, което те оплаши, когато прочете за първи път пиесата? Имаш ли подобни страхове и чувства на несигурност, поне в най-ранната фаза на репетиционния? Със сигурност той и до сега продължава това чувство, тъй като на първо време, разбира се, обема ме изплаши, тъй като аз видях, че през цялото време ще бъда на сцената, почти нямам миг свободен, в който да си взема дъх. И освен моноспектакъла, който обаче все пак е около час и 15 минути, защото тук е гордо времетраенето е час и 45, аз не съм имала такова... Не, имала съм всъщност лъжа. Добре, лъжа, значи да. Просто и в Ливштайн беше така, и в Нощ на Пеперуда, но все пак тук ми се стори просто сложна материята и заради това, че езика е много особен. Той е като че ли и съвременен, но и на много места доста книжовен. Има една такава много интересна амалгама от понятия въобще вътре. Тя се държи тук като малко момиченце, нали, в началото, после вече пораства, става императрица, ту е на доста по-висок език говори, ту един такъв жаргон от днешни дни. И не само обема, разбира се, но това, че много партньори, различни, това, че се развива в... Те са две действия, но всъщност 3 етапа от нейния живот. Както споменах, като девойка, след това като императрица, когато завзема властта и вече накрая, когато я виждаме с децата и вече на една съвсем друга възраст. И това бяха нещата, които ме оплашиха. Не знам, просто защото не знаех дали ще мога да се справя. Струваше ми се много сложно. Той сега ми се струва сложно. Аз всеки път много се вълнувам преди началото на представлението, както и моите колеги, разбира се. Как да кажа, разбираемите, може би, страхове на всеки актьор, когато започва нещо ново и непознато. Всъщност, важно е да кажем, че този спектакъл, както и самата пиеса на Тони Макнамара, не се придържа стриктно към историческите факти и събития, свързани с Екатерина.
по-скоро представлява една свободна интерпретация на биографията и на нейното управление. Например, във вашия прочит тя е французойка, а не от немски произход, родена и израснала в Прусия, както е съдбата и в действителност. Говори се, че тя е освободила крепостните селяни, че е записала първата дъщеря на селянин да учи в гимназия, в девическо училище, което също не отговаря на историческата истина. Това се случва 100 години по-късно в Русия. Но тук важното е, ние си говорихме с Ивайло Христов преди няколко седмици по повод пък една подобна пиеса, в която той играе Последната нощ на Сократ на Стефан Цанев, че това са едни такива исторически пиеси в шекспировия смисъл на думата, ако може да кажем, в които всъщност конкретната историческа епоха играе ролята на фон, на който се разкриват универсални въпроси, и то най-вече въпроси с съвременен адрес. И всъщност такива исторически личности, както в случая Екатерина, се оказват много подходящи за драматургия, защото през тях авторът може да прокара и свои съвременни идеи и аналогиите са много силни в това отношение. В този смисъл, според теб, тъй като Стайко и друг път е поставил подобни пиеси, примерно Амадеус от Питър Шафър в Варненския театър, или може би и Солунските са заклятници от Георги Данилов, но с какво според теб пиесата Велика кореспондира най-силно с днешния ден, с това, което се случва около нас? Аз още когато я прочетох, много се впечатлих, че доста от темите звучат даже твърде съвременно, бих казала. Пиесата е писана през 2008 година, но сякаш е от онзи ден. Със сигурност, естествено, това, което на първо време най-много ми направи впечатление, беше точно тази жажда за власт, това вечно разкъсване между любовта и властта, между великия живот и великата любов, кое всъщност е онова, което е по-важно и което ще ни даде смисъл на този кратък миг от вечността, в който се намираме тук на тази земя. Също така съвсем първоначално, когато стигнах до частта с ваксината срещу едра шарка, неминуемо нямаше как да не се сетя и за преди 5 години ковида, който се случи, и всъщност как тя казва на всички да се вакцинират, че там е лека, че не може да има лек срещу това нещо и да не се използва. И това беше също много интересен момент, защото имаше такива диалози, които като че ли се повтаряха както от Българската национална телевизия, когато цареше ковид тук и всички бяха в паника. И макар че, между другото, тук поне пиесата съответства на истината, защото хората много ги е било страх да се вакцинират и са гледали им с огромна доза съмнение на това каква е тази ваксина срещу едра шарка. И всъщност Екатерина Велика е първата, която си поставя ваксината. Много смело казва, че тя ще го направи, след като всички други ги е страх, и общо взето целият двор е в пълен потрес и огромно притеснение какво ще се случи с нея сега. И ако умре нашата майчица, какво ще правим ние от тук нататък? Но слава Богу, нищо не се случва с нея, така че тя успява да довърши великите си дела. И общо взето много такива неща, които като че ли надявам се и предполагам, че всеки човек, който до момента е успял да гледа пиесата, си казва: Боже, ами то всъщност нищо не се е променило. Защото ние в момента сме свидетели на едни управници на определени държави, които се държат по същия начин. Сякаш много неща им се полагат, и земи, и народи, и как само тяхното виждане като че ли е най-вярно, единствено и истинско. И го виждаме и там при нея, по абсолютно същия начин, като всеки един владетел на империя. Да, всъщност, да си го кажем направо, в спектакъла се усещат едни съзнателно или не търсени, но ярко така доловими препратки към руската агресия и това, което се случва, цялата тази война в Украйна. Има... Не знаех дали е позволено да говорим за това, защото на места ми казват, че не е окей, ако може да не споменаваме имена и така нататък. И аз вече леко съм на щрек някой да не ме цапне през устата и за това така. Има много силни реплики в това отношение. Например, думите на граф Орло: мразя войната и
улици, изпълнени с сакати мъже, или този диалог между генерал Велмонтов и Екатерина, в който той казва: тази война е праведна за нас. Тя му отговаря, че със сигурност и врага мисли по същия начин. Да. Това, което мен винаги ме е изумявало, как може да изпращаш хора да отиват и да убиват други хора в името на Бог. Да, това всъщност, извинявай, че те прекъсваме, реплика на свещеника, което всъщност е даже още по, може би, не толкова интересно, но като че ли парадоксално. Да, и тези реплики биха могли да се отнесат към всяка една война универсално, но е още по-стряскащо, когато можем да ги свържем с действителни събития, на които ставаме свидетели. Аз за това неведнъж, като сме си говорили за пиесата и между нас, самите колеги, казвам, че това, което и сега ти преди малко ме попита, че то плашещо звучи съвременно, защото тези реплики не са писани от нас. Пиесата си е така написана. Това, което ти спомена в началото, нали, за нашия прочит, че тя е французойка. Всичко, което ние говорим, е написано точно така. Ние нямаме никакви добавени стойности от нас. Пиесата е точно такава, каквато е, и ние я изпълняваме в този вид. Нямаме панделки, така, за да е по-интересно или да звучи по-съвременно. Както Тони Макнамара го е написал, буквално така го казваме и ние. Даже по-скоро тук-таме има някакви съкращения, отколкото нещо да сме добавили. Разкажи ти какъв път извървяваш, изграждайки образа на Екатерина, защото това е един много сложен и дълъг път. Самата пиеса е разделена на две действия, като между първо и второ действие минават около 30 години. И всъщност колко трудно ти е да покажеш образа на тази жена в развитие, тръгвайки от една млада френска девойка, закърмена с идеите на Волтер и Дидро, гледаща и така, опитвайки се да гледа на живота от хубавата му страна, може би до някъде по-детски наивна, обичаща ягодите и волния живот, и коренната промяна, която се случва с нея, когато попада в руския императорски двор, когато цялата тази нейна романтична вяра и детското в нея много бързо помръкват и се налага да порасне преждевременно, някакси пресреща се с едно така безпросветно, арогантно управление, след което пък следва преврата и цялата трансформация, която се случва с нея от момента, в който сяда на руския престол. Беше ми доста трудно и, както казах преди малко, продължава да ми е, защото това си говорихме и с Тайко и с колегите, че когато едно представление има своята премиера, то не привършва живота си. Напротив, от тук нататък, именно ние го считаме като ден първи от начало, от новия живот, и се надяваме да продължаваме да го развиваме. Кое ми беше трудно? Де да знам. Може би тези разлики, които да се усетят, това как в началото тя е просто едно младо момиче, както ти спомена, обичащо ягодите, идеите, което чете Дидро и Волтер, и след това изведнъж разбира къде е попаднала, и вече когато т.е. накрая, то не е трето действие, но накрая ние виждаме един човек, който се е превърнал в Петър, когато тя премахва от престола чрез преврат, и не просто се е превърнала в него, ами даже и по-зле от него. Да, едно може би малко така по-приемливо, със сигурност по-просветено, но все пак копие на Петър Трети. Крайна, вече съвсем прегърнала властта, абсолютно забравила за великата любов, докато не се появява персонажа на Александър Кендеров, Вал, в когото тя отново вижда спомен за това какво е да обичаш, изпуснала ли е тази любов, би ли повторила същата грешка, кое е по-важно, отново се задава този въпрос. Може би тези неща, като че ли аз съм си задавала много въпроси и ми е било трудно, защото на мен може би това да властвам и да съм отгоре, най-отгоре в някаква иерархия никога не ми е било интересно и, как да кажа, не ме е привличало. По-трудно съм разбирала такъв тип хора, които се опияняват от властта, но за работа беше много истински, как да кажа, предизвикателно, защото, нали, колкото и да се смеем колегите, че често казваме това е предизвикателство за мен, това е предизвикателство за мен, но тук наистина беше предизвикателство, защото
Пак повтарям, много персонажи, много колеги, с които трябва да се споим, макар че мисля, че това се случи успешно. Имахме и доста перипети от към къде репетирахме, къде ходихме, да ходихме в едно читалище, отдолу в друго читалище, после в една зала, в един краен квартал. Просто беше... Имахме много пречещи обстоятелства в най-различни сфери от репетиционния процес, но по-скоро, за да завърша отговора на този въпрос, бих казала, че въпреки всички трудности, аз се надявам да продължаваме да развиваме представлението по най-добрия начин, защото мисля и вярвам, че всички много държим на него. Обичаме това, което правим, не само в професията, ами цялостно тук в това представление, защото Стайко много ни даде, чисто като пиесата, която избра, защото напоследък, няма да си кривя душата, рядко пъти се случва да прочета нещо и то да ме вълнува, да ме заинтригува, да се запитам после някакви неща или да го гледам и да си кажа и аз как бих искала да участвам в нещо подобно. Не знам на какво се дължи това, но тук тази пиеса определено за всички нас беше повратна точка, като че ли. Независимо дали другите са били с малко по-малка роля или така нататък. Просто Стайко знаеше какво иска да направи. Имаше много идеи, но нито за миг не е държал да ги прокара на всяка цена, само и само защото на него са му хрумнали. Напротив, той постоянно черпеше от нас. Много пъти нещо ни е хрумвало буквално от сега за след 5 минути. Той е казвал, оставяме го, защото ние сме предлагали и самия факт, че ние не спирахме да предлагаме и да се хвърляме и да продължаваме да четем, да се интересуваме, ако щеш да правим и някакви страшни глупости, които също останаха, защото просто много са вървели тук да ги има тези глупости въпросни. За нас беше наистина богатство и страхотен процес. И сме много благодарни, че така се случи, че той избра точно тези 10 човека, защото мисля, че спойката, за която преди малко споменах, се случи и се усеща, че на всички ни е приятно и ни е някакси удоволствие да сме заедно на тази сцена. И как се казва, ако и хората успяват това да го доловят и тази история да им стане интересна, не толкова защото тя дали е от Померания, където е родена, или от еди къде си, а именно защото тук има една жена, която искаше да промени света, тя попадна на едно място, стана нещо съвсем различно и тя го промени, но през съвсем други средства. И всъщност властта или любовта, за какво си струва да живеем и за какво да умрем, може би ето тези въпроси бих била много щастлива, ако поне малка част от хората си ги зададат подсъзнателно, след като гледат нашето представление. Ти изнасяш цялата тежест на това представление, почти не излизаш от сцената. Колко сериозно изпитание е за теб този много интересно решен спектакъл като една компилация от много различни жанрове и епохи. Прави впечатление, че всички останали актьори, освен теб, играят доста гротесково, доста крайно, на моменти дори шаржирани образи, докато при теб става дума за един много сложен образ. Тази гротеска много често е богато обвързана и с силно драматични моменти. И то в една пиеса, която автора жанрово определя като комедия. Много интересно, дори тази еклектика се усеща и в костюмът и ти си с едно горнище от анцук, с една така бомбонено-розова пола, която някои така определят като така с цвят на топъл, захарен памук. След това във втората част сте всички в черно, като пълен контраст на това, което се случва. И също ме е интересно как успяхте да постигнете тази прилика между теб и портретите на Екатерина II. Да, ето това, между другото, което споменаваш с костюма, е пореден пример като че ли точно за това, че нещо си говорим, нещо се случва, някой дава идея в една почивка и изведнъж на следващия ден ние решаваме да го осъществим, а понякога даже и след 15 минути. Защото аз идвах всеки ден с едно такова горнище. Имах няколко вида, но бяха един и същи модел. С цип, с ленти отстрани и така догоре като поло горнище на анцук. И надолу си слагах репетиционната пола.
която беше нещо подобно като модел на тази, с която играя. Не чак толкова, как да кажа, обемна и интересна, но пак нещо такова. И в един момент Стайко просто каза, тази комбинация, знаеш, че всъщност е много добра, много ми харесва, дали не го направим нещо такова. И то оттам се роди. Нещо, което аз адски много харесвам у него като режисьор, че пак казвам, не е задължително, нали, аз тук съм си намислил някакви неща и просто ще ги осъществим, ако ще каквото ще да става. Напротив, ти попадаш в една среда, в случая в Малък градски, с тези хора и заедно ние гледаме да го направим, нали, а не да изпълняваме нечии предварително замислени идеи, които понякога нямат нищо общо с нито един от нас. Да. Това с портретите, да, това беше голям майтап. Плаката е правен от Никола Налбантов, както и костюмите. Много се радвам, че и ти, и немалко зрители ги оцениха, защото наистина са разкошни. Много, много добра работа. А освен всичко са и удобни, което е също рядкост понякога, когато са толкова обемни, има курсети, едно, друго, трето, обикновено са много красиви, но не толкова удобни. В случая, слава богу, са удобни. И чакай, че аз се оплетох тук да говоря за костюмите и забравих за кое ме попита. За приликата. Приликата, да. Не е чак толкова голяма приликата, но надявам се хората да се занимават по-скоро с това какво излиза накрая, на първо действие, на второ действие и това какво сме искали да, може би да кажем. А какво е усещането да си партнираш с тези актьори, които познаваш много добре, те са част от вашата трупа, но много от тях тук ги виждаме в една доста различна светлина. Особено на мен ми прави впечатление Кати, актрисата Каталин Старейшинска, в ролята на прислужницата Мариел, от която Екатерина получава първите си уроци за прелъстяване и за висша политика, или Леонид Йовчев за Скулото на времето. На времето как звучи? Преди години. Ами то си е така. Офелия. Ти каза, че съм млада актриса, но сега не, че съм стара, но не съм и на 20 вече. Няма какво да се кривим душата, трябва да го кажем. Усещането е страхотно. Богдан Бухалов също неузнаваем в ролята на... Да, Богдан Бухалов е страхотен. Редно е да споменем, аз понеже казах за Александър Кендеров, който е най-новото и най-младото попълнение в Зад канала. Той е чудесен млад човек на първо място, след това вече и актьор. И Христина Джурова, за която това беше първо представление в Зад канала. Тя дойде от Варненския театър и сме много щастливи, че тя се присъедини към нашата трупа, защото е изключително талантлива и е също и страхотен и много работлив човек и професионалист. Всички останали са наистина чудесни и както ти сам отбеляза, неузнаваеми, защото някои от тях за първи път се сблъскват с такъв жанр и мисля, че пък много добре им се получава. С Лео, разбира се, за мен беше огромно удоволствие да си партнираме отново, въпреки че ние в Протокол часовников механизъм си партнираме, но не чак така, нямаме толкова сценично време заедно. Там той е на пангара, на който съм аз тук в Велика, но нямахме такава възможност толкова да сме заедно на сцената, колкото тук, за което аз съм много щастлива и благодарна, защото той е невероятен като партньор. Подкрепата му наистина значеше и значи ужасно много за мен. Не само по време на репетиционния процес, ами подкрепата, която усещам абсолютно всяка секунда, докато сме заедно на сцената, а пък и дори понякога, когато той отстрани и само го мервам така странично, че е там някъде и гледа сцената, в която участвам аз в момента. Каталин Старейшинска е страхотна и много се радвам, че въпреки че няма чак толкова много сценично време, немалко хора забелязаха колко различна роля прави тук. И тя също ми беше голяма помощ, защото тя тук играе моята прислужница и като че ли наистина живота имитира изкуството, защото тя през цялото време в пиесата е като моята хайде лява ръка, да го кажем, ако лево е дясната, тя ми е другата ръка и постоянно ми дава кураж, че всичко ще стане, дава ми идеи, кое как да осъществя и така беше и извън това в гримьорните, винаги много ме е подкрепяла и това е едно от нещата, които аз ужасно много ценя в Зад канала, че някакси Бина Харалампиева е успяла да събере такива актьори, които да
Да, има една много приятна конкуренция между нас, но тя в никой случай не граничи с злоба, завист, състезание и така нататък. С Кати много си помагахме и мисля, че много готина връзка ни се получи на сцената и даже и извън нея. И за което съм и много благодарна и на нея, както и на всички останали колеги. И знам, че може да е досадно за слушателите, но все пак ще ги назова по име, защото е редно, тъй като сме заедно в това и за мен е много важно да им кажа имената. Освен тези, които вече споменахме, е редно да кажем Георги Кацарски, Александър Карасански, Стоян Младенов, Свежен Младенов, който също отскоро в нашия театър и който ми ще се чувства много добре при нас. И ние вече много го обичаме. И кой не съм казала? Хайде пак да кажа и другите. И Богдан Бухов, Леонид Йовчев, Каталин Старейшинска, Христина Джурова и... Да, мисля, че всичките ги Мисля, че всички казах. Дано не съм пропуснала някого. Мисля, че не съм. Тъй като ти спомена за тази дилема, която разкъсва душата на Екатерина между любовта и властта, между великата любов и великия живот, който тя е избрала. Мен ми се иска да те попитам обаче, доколко според теб в случая можем да говорим наистина за велика любов и не е ли прекалено гротесково представена и тази идея в спектакъла? Не е ли прекалено сладникав образа на този герой Хермес, който в случая се оказва любовта на живота и който се опитва през цялото време да я омаева с кайси, сладко от смокини, шампанско, живее така основно заради плътските наслади, превърнал е щастието в някаква така своя странна житейска философия и сякаш жадува просто да мине леко през живота. Ти би ли могла да се влюбиш в подобен човек? Аз мисля, че не бих могла да се влюбя в подобен човек, но тук при нея, при Екатерина, нещата се случват по доста по-различен начин, тъй като тя, когато пристига в руския двор, се надява именно на нещо такова. И това, че то не се осъществява, тя много дълго време се бунтува срещу това. Реално в действителност тя живее около 15 години преди да превземе властта и да се възкачи на престола. Тук, разбира се, в нашата пиеса нещата се случват много по-бързо. Не се занимаваме толкова с реалните години, които е отнело това да го свърши, но тя се надява като че ли точно на това, да управляват заедно с Петър, да имат чиста любов, това, което ние виждаме във втората сцена, че тя му носи клонка смърт, че иска чувствата им да са така вечно зелени, да са винаги споделени. И много дълго време му дава шанс той да е, може би, нещо такова, каквото в последствие е Хермес, тъй като тя много жадува за любов и това е, което тя си е представяла най-много. Когато тя мечтае да дойде и да стане императрица, тя всъщност знае, че я очаква някакъв велик живот и жадува за него, но по никой начин тя не отделя любовта от цялото това нещо. И в мига, в който вижда, че това няма да се случи, тя вече започва да се концентрира върху другото. Изведнъж обаче, когато той казва, ти можеш да имаш каквото си поискаш, ето, можеш да си имаш и любовник, който аз сам да одобря, но нали, ти пак ще си останеш императрица, просто ще си щастлива и няма да ми мрънкаш. И някак си пък той оцелва именно този човек, който тя като че ли е чакала, с когото да споделят, да говорят, да получи най-така нежна ласка, прегръдка, защото Петър през цялото време нищо от това не й дава. Нали? Тя самата казва да беше проявил само малко нежност към мен. Нали? Аз бях готова всичко да направя за теб. Просто малко просто да ми подадеш ръка, едно пръстче дори, което той така и не прави. И може би заради това, когато Хермес се появява, макар и в цялата си сладникавост, тя е абсолютно заслепена, защото тя любов всъщност до тогава в никаква форма не е виждала и веднага бива запленена. Но в ход на действието бързо разбираме, че това уви не е достатъчно. И Русия не бива да страда от един грешен избор. Понеже думата преврат е като някаква парола в самото представление, много, много ключова дума, изговарят я по специален начин през цялото време. Това дойде от нас, извинявай, че те прекъсвам. Това, между другото, също е нещо, което дойде от нас. По пиеса
Тази дума се казва веднъж, нали, не я повтарят после, когато ти сам си усетил, че когато някой каже преврат, другия след това казва преврат и ние да, преврат. Това не е така. Това е едно от много малкото добавени неща от нас и разбира се, начина по който я казваме също си дойде от нас. Но не е случайно, да. Има една такава дискусия, спор между Екатерина и граф Орло за някакси как да се случват нещата, т.е. двете основни начала, революционното или еволюционното начало. Т.е. ти на какво по-скоро си привърженик? На това чрез преврат и насилие да се сменя, нали, както казва Екатерина, властта се взима, не се дава, или да се опиташ постепенно да промениш мисленето на хората и да посяваш идеите като семенца сред народа с надежда, че те ще задушат суеверията, страховете, кръвожадните нрави и ще се стигне до една хуманна и прогресивна страна, въпреки че това може да отнеме 100-200 години, докато се случи. Честно казано, за съжаление или не, в хода на времето осъзнавам, че може би не казвам, че съм привърженик по-скоро на революционното, но като че ли то дава повече плод навременен, хайде така да го кажем. Дори ако щеш, да знам, и в момента за политическите настроения в нашата държава. Да, някаква промяна. И аз тези семенца, които са посяти в момента покълват и растат, на мен не ми допадат особено много. Така че, може би нещата просто трябва да стават по бързата процедура, за да има някаква промяна към по-добро. Тук в последните 10-13 години тези семенца така хубаво израснаха, че в момента аз лично виждам около себе си хора, които все повече затъпяват, ученици, които след национално външно оценяване, матури и така нататък имат все по-изненадващо ниски оценки. Казвам, като направим един събирателен образ, не говоря за еди кой си училище или еди кой си град, казвам цялостно. Наскоро пак имаше по новините, че децата между 5 и 7 клас масово, не всички отново казвам, но масово, когато им се даде текстова задача, не могат да разберат условието. Тоест те, прочитайки я, не могат да схванат какво се изисква от тях. Не могат да схванат заданието. Нека да помислим на това, нали, какво означава. Друго, всичките тези клипове, които на мен от време на време ми се появяват, и аз не знам защо мазохистично продължавам да ги гледам, когато различни така младежи спират други, понякога и по-малки и по-млади от самите тях, да ги питат кой е този, примерно показват Раковски и те не знаят. Аз първоначално си мислех, че това е нагласено, само че с тъга установих, че не е. И има хора, които не знаят кои са тези хора, не знаят какво са направили. Нали? Говорим за Вазов, говорим за такива хора, които е ясно, че по принцип и малко дете, като му посочиш съответния портрет, би трябвало да знае кой е този човек. Нали, дори да не може да ти наименува цялото му творчество, но поне елементарно да каже, това са Кирил Методий, това са Евогий Христо Георгиеви. Виждам хора, които вече те казват, кажете ни колко е часа на аналогов часовник. Те, ако не е електронен, вече и часа не могат да кажат. За мен това са семената, които са посяти. Аз това лично виждам. Едни хора, които заставят по метрото, нападат други хора за забавление. Едни момичета по разни училища, които вместо да си помогнат и да се разтърват, се снимат една друга и се слагат в социалните мрежи. Боища. Образованието, което не върви никак на добре, едни учебници, които стават все по, ще го кажа, извинявам се, но тъпо написани. И въобще ние сякаш не прогресираме, регресираме. На мен така ми се струва. Гледам София и в момента, в който изляза за малко от центъра, дори понякога не се налага и да излизам, но вчера се прибирах от турне, минах през квартал Люлин. Аз като много малка съм живяла там, знам част от районите как изглеждат. Те бяха абсолютно неузнаваеми. Лукс, римски колони, стари панелки, незаконни гаражи, трафопости. Всичко е такава манджа с грозде, за такава грозофилщина говорим. Никакъв облик на града. Това е столицата ни и независимо, че квартала е краен, пълно е с други такива квартали, които изглеждат умопомрачително. И това е европейска столица през 21 век. Вече една четвърт от него мина. Ами, за мен това не са добре посяти семена.
съжалявам. И с мръсния въздух, и с това, че се доказа, че половината от заболяванията, които са белодробните, са причинени именно от кофти въздуха в България, особено в София. Въобще, нали, да не продължавам, това са някакви неща, които ще си кажат сега хората, нали, тая сега къде е зави, обаче това е истината. Така че на въпроса дали трябва постепенно, ето аз виждам постепенно какво се случва. Синдрома на сварената жаба. Стоим си в тенджерата, лека по лека. Много търпеливи. Да, докато в един момент, когато вече ще поискаме да скочим, ние няма да можем, защото ще бъде твърде късно. Затова мисля, че нещата трябва да се случват малко по-рязко и на време, а не толкова полека-лека, защото при нас, очевидно, като народопсихология и мислене, това не дава резултат. А как си обясняваш това, което се случва с Екатерина, след като сяда на престола и как всички нейни идеали, желания и мечти в един момент се израждат? Тоест, неизбежна ли е тази трансформация, която се случва с човека на власт? Винаги ли излизаш от властта различен от този, който си бил, когато си поел кормилото на властта? Предполагам, че да. Се отнасяйки го и към днешните ни политици, нали? Хора, които... Да, гледайки нашите политици, предполагам, че излизат по друг начин. Сега не съм имала, не бих казала честа, но нали, да ги познавам преди да са били толкова дълго време във властта, но предполагам, че не са били чак такива, каквито ги виждаме в момента. Може би зависи от държавата, тъй като аз съм наблюдавала развитието на много европейски държави и не само европейски, в които владетелите по никакъв начин не бих казала, че са се умърсили, бидейки на върха. Даже напротив, запазвали със смирение. Има моменти, в които даже се извиняват на народа си, подават оставка, когато се почувстват засрамени за нещо, което са извършили. Ние при нас това тук е абсолютен мираж. Такова нещо аз не съм виждала към момента да се случва, освен ако не е било под някакъв ужасен натиск. Затова казвам, че може би си зависи от географската ширина. Но да, по-скоро бих отговорила, че да, неминуемо властта те променя и показва вероятно истинското ти лице. Надявам се аз това да не го разбера никога, но да. Какво ти е мнението за министъра на културата в момента? Питам те, тъй като ти винаги така не се притесняваш да изразяваш активна гражданска позиция и въобще отношението към културата от страна на управляващите, това, което се случва, колко симптоматично според теб е това, че партията, която така е публично известна като чалга партията, именно тя излучи човека, който оглавява културното министерство? Мнението ми е, честно казано, абсолютно никакво. Аз по този въпрос специално. Те толкова много неща се случиха, толкова неприятни истории имаше напоследък, свързани с министъра, министерството, пък парите, пък подкупите, пък под масата, бюджети, кой какво крал взимал, че просто вече в един момент няма да скрия, не е нещо, с което се хваля, но се усетих, че прилагам така нареченото отричане в психологията, май се наричаше, когато просто вече толкова информация ти се насъбира неприятна, че ти ставаш като един кон с капаци просто за малко, за да можеш да си запазиш здрав разума и да не се налага да процесираш всичко това, което научаваш в главата си, защото евентуално би следвало да се побъркаш. Аз, честно казано, не знам какво да ти кажа. Наистина, мисля, че той не действа много от свое име. Може би малко, не малко, ами много го пресират от тук, от там да говори и да прави някои неща. Не знам колко от действията, които извършва, са изцяло подтикнати от самия него или просто от някъде другаде, но не знам, нещо не можем да случим на министър, честно казано. В културата имам предвид. Не само но за министър на културата специално. Не бих отличила някой в последните години, който да ми е правил приятно впечатление. Да, аз няколко пъти се опитвах, тъй като говорихме за това как властта променя човек, няколко пъти се опитвах да го поканя, да гостува в моето предаване и
просто той не си вдига телефона и няма никаква връзка с него, въпреки че се познаваме отпреди. Тъжното е, че все пак той е човек от актьорското съсловие и надеждата беше, че така отношението му към актьорите, към хората в сферата на театъра, киното ще бъде по-сериозно в сравнение с предишни министри, но за сега ти като си от тази партия, как да стане? В смисъл... Да. Не съм си помисляла, че нещо би могло да се промени, след като видях коя партия го излъчи. Ти сам каза, чалга партия. Какво може да се очаква в този случай? Нищо. Аз се научих някакси с времето да нямам очаквания. Когато е ясно и се вижда по фактите, че няма какво да се очаква, да не се надявам на чудо. Кажи накрая няколко думи за другата премиера, която се появи с твое участие в началото на този сезон. Пиесата Код жълто, продукция на Арт Вент, която се играе в Университета за архитектура, строителство и геодезия. Една изцяло женска пиеса, комедия. Мен ми прави впечатление, че там истински се забавляваш, тъй като че ли по-рядко ти се случва да получаваш такива чисто комедийни роли. Да. И наистина страхотно представлението с твое участие. Много благодаря и ние много си го обичаме и се радвам, че си забелязал колко се забавлявам. Не само аз, съм и моите колеги. Да, много съм щастлива, че така се случи, че Захари Бахаров, който ни покани, избра този текст на Теодора Маркова, който също е страхотен по мое мнение и също засяга немалко важни теми, които в момента са на масата. И въпреки, че изглежда сякаш просто може би едно хахо-хихи, защото виждаме 4 готини жени с жълти дъждобрани на плаката, човек не очаква, че всъщност вътре ще има и нещо повече от това. И ще се говори за... няма да казвам за какво ще се говори, но да, защото за повечето хора наистина е изненада. Може би те си мислят, че пак нещо ще има ох, нямам гадже, той ми изневери и така нататък, но да, не е само за това. Щастлива съм от това представление, защото пък аз с Яна досега не бях работила. Да, Яна Титова е режисьор. Яна Титова е режисьор. Един от първите и проекти като театрален режисьор. Точно, и съм много радостна, че сцената ни срещна. Имахме чудесен процес, страшно много се забавлявахме, много се сближихме всички и чувстваме, че наистина създадохме нещо, което през смеха носи смисъл. И не е нещо, което задължително на 15-та минута ще забравиш, че си гледал. Нека да споменем и другите 3 актриси, които участват. Анелия Луцинова, Екатерина Лазаревска, която сега скоро ще видим в главната роля в сериала «Мамник» по романа на Васил Попов. И не на последно място, разбира се, Аня Пенчева. И финала е много силен, всъщност, с тези призиви и антикорупционни възгласи и въобще идеята наистина за някаква промяна, айде да не казвам революция, но нещо, което наистина като че не повече от всякога има нужда да се случи, ако не искаме да се превърнем в диктатура. Абсолютно. И да не бъде само в социалните мрежи. Точно така. Трябва да се действа, не само да се говори. И когато човек вярва в нещо, има позиция и гласа му има значение, нека не го употребява само в кухнята, ами да го използва по предназначение. Аз искам да ти благодаря искрено за този разговор и за това, което за мен е изключително ценно, твое качество, че ти винаги успяваш да се променяш и да се адаптираш като актьор към всяко ново време. Ето и сега, след като стана майка и се върна отново на сцената, някакси винаги успяваш да бъдеш съвременен актьор, адекватен на това, което се случва, да съхраняваш себе си и таланта си, да поддържаш винаги едно много високо ниво в нещата, които правиш. И най-важното е да се съхраниш като добър и много чист човек в една иначе доста токсична среда, изпълнена с много его, суета, интриги. И както споменах в началото, продължаваш да бъдеш вдъхновител за страшно много млади хора. Благодаря ти искрено и на добър час. Пожелавам всичко, което ти представя. Благодаря от все сърце и желая на всички твои слушатели много да са здрави и
да четат, да се интересуват и да гледат хубав театър и да се вдъхновяват, да правят и те такъв. Благодаря ти много. Весела Бабинова беше гост в днешното издание на предаването Без маски.